Честите, Тимарт Българи, и добре дошли в днешното издание на ПЮТ Пател. Имаме халма, имаме клаун, имаме Снейл, Бюдър и Зомби Апокалипс. Ами. Хайде нека правим Зомби Апокалипсис, а така. Фу! Първо, това, което искам да направя, е да сменя пода на. Хайде нека бъде на Дърт. Бързо. Значи. Сменям пола на дърт. След което веднага. Ам, ще сменя. Времето. Къде беше времето? Банер, Time тайм. М, нека бъде 3 през нощта. И сега веднага се заемам с правенето на някакви малки къщички, които ще бъдат разрушени и. се надявам да се получат яки пък а, да видим така. Само, че няма да ги правя от един единствен материал, понеже така ще станат наистина много скучни. Дайте поне малко да разведлим ето така. След което ще направя половината от къщата. Ето така. Бум, бум. Опс, ето това така ще го направя. Е, не де, защо го разруших пък сега? Uh, след което ще направя още една къща да речем Само че тя може да бъде дори по-разрушена uh, Ето така Ще гледам да го направя интересно за хората пък Това че няма да бъде много хубава то е ясно Целта е да е разрушително uh, Къде ми е това? Къде ми е това? Бързо! Ето го, недарака Същност той не ми е много нужен, ама... Нека направим тук. Ето така, сега една като пътека. Ам... От където ще идват зомбитата. Сега ми трябва обсидиан. Чакайте, той пък портала беше две. А, едно, две, три, четири... Пум, петия. Ето така. Това тук не е нужно. Мм, запалка ми трябва. Дали ще се запали, бе? До сега не съм правил портал тук. Оп, готово. Супер. Сега ми трябват пигмени. Опа, не на български моля. Чакайте. Тъпите сушалки ми пречат. Трябва ми пигмен, който точно излиза. Опа, не от тука. А, диспаун. Трябва да бъде... Какво прави? Трябва да бъде точно в портала. Ей! Защо се спална горе? Хайде, моля да ти се спални с като хората. А, ето така. Фрозен. Да, нека бъде фрозен. Нека гледа към мен. Брат, гледай ти към мен. След което ми трябва. Вилангери. Трябва да ни заразени вилангери. А, чакай това е пигмен. Вилидър. Така. Тук ще сложа още един вилидър. Сега ще сложа един а, зомби вилидър, който ще бъде ето тук. Чакай, защо ми го? Защо не ми дава да спам на зомби вилиджър? Е, провалихте ми идеята, ще да стане много яко. Оф, е бати гадините. Правете си сървъра. Така. Гери към мен. Гери към мен. А, трябва ми бързо табела. Хелп ми! Трябва да ми зомбита. Ето тук вече станали зомбита, да речем. Защото, както виждате, няма как да спал на зомби-вилиджър. Трябва да е опустошително. Ето така. И. Нашият зомби-апокалипсис горе-долу се получи, но... Естествено, не е довършен, можех да го направя доста по-яко. Но, за жалост, времето не ми позволява да го направя. Имам твърде малко. Дайте малко да сложим по пода и димов станки от старата патека уш. И е време да гласуваме. Така, нямам идея дали моето ще стане най-яко. Ам... Тук добре го е направил този пич. А... Това изобщо не е зомби апокалипсис. Ти тук си направил две зомбита. Опа, дарох пубез искам. Това тук изобщо няма да гласувам, защото това прилича на марсианец. Защо правите такива извънземни? О! Тук са се строи... подстрои и всички гледат напред като дървета. И няма да гласувам за това. Пак няма да гласувам. Е, добре, моето ако не е станало най-яко, не знам. Трябва да спечеля. Поне днес, хайде. Може би аз съм единственият българин тук, нека спечеля. Това ще спечели. Темит, затова няма да гласувам за него. За да може да няма шанс. О, това е толкова яко. Давам епик на това. И онова ще спечели. Ето го моето. Нашествието на зомбита. Хайде гласувайте. Защо държиш супер пуп Изпускай го веднага. Край, аз няма да получа никакви точки. то никой няма да гласува за мен. Леле. Аз загубих. Това няма да спечели. М Защо на мен пише Untrained? Защо пише Untrained на името ми? What? Uh, искам да ти вляза в устата. Само дето няма хора тук. И аз съм на четвърто място. Както казах, това спечели. Ами да, това беше горе-долу по-яко от моето. А, моето имаше повече детайли, но и това не е никак зле. Това, че човека беше направил зомбито да изяза човека, му спечели играта. Но няма значение, всеки като има идея я прави, аз не се следих за това, исках просто да направя някакво разрушено село и атакуващи зомбита, така че надявам се на вас да ви е харесало, ако е така може да го харесате този клип, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме седите всеки ден. Освен това някой не е видял раздаването, може да отиде и да се запише, ще сложа линк към него в описанието и дори че гледахте, бай бай!